Така, да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Господи, и благодарим Ти, че имаме тая възможност и днешния ден да се съберем в името Ти, Исусе Христе, Сине Божий, и вярваме, че Ти си тук със Твоя Дух посред нас. Господи, благодарим Ти, че изпрати Святия Дух да ни ръководи, да ни утешава, да ни насърчава, да ни изобличава, да ни държи будни и трезвени. Помогни ни и ние да се държиме за Твоето Слово. Господи, помогни ни, отвори ума ни да разбираме Писанията. В него има преголеми обещания. Някои са ги числили 33 000 обещания за човеците, които вярват в Бога, които искат да им бъде добре. Господи, ние съжаляваме, че така се получава в България. Нашия народ е разделен и това е защото пренебрегнаха Твоите предупреждения, че народ, който слуша гласа на Господа, своя Бог ще бъде глава, а който не слуша Господа, своя Бог, ще стане опашка и за съжаление България е опашка. И затова ние Те молиме да събудиш Твоя народ. Господи, молиме Те да издигнеш учители, свещеници, пастири, благовестители, да се пръсне Словото Божие и този народ да разбере, че искаш от нас да почитаме ближния си, да обичаме ближния си, да уважаваме човека, сътворен по Божий образ и подобие, който и да е той. Господи, виждаш какво става в България, едни други се безчестят, ругаят. Ние Те молиме, Господи, този дух на омраза да бъде смъмрен, защото разбираме, че е от Сатана. Господи, молиме Те да дойде дух на благоволение. Молиме Те, Господи, помогни нашите управници да се опомнят, да се свестят и да потърсят благоволението на Бога, а не благоволението на извън човеци от с много пари или с много власт, защото те са човеци смъртни, утре ще отидат пръста. Ние Те молиме, Господи, помогни и на малки и големи България да се научим да уповаваме на Тебе, защото от Теб е живота, от Теб е диханието ни, от Теб е благословението ни. Господи, ние Те молиме за тези хора, които са ни помолили, да се молиме за тях, които са в по-тежки изпитания. Молиме Те за Елка от Перник, оперирана е коляната и става, но явно операцията не е добре. Ние Те молиме, Господи, Ти да подействаш и лекарите са сътворени от Теб и е писано в Библията. И от ръцете на лекарите понякога има избавление, защото Господ ги е сътворил. Молиме Те, Господи, за моята сестра Анна, която има проблеми с сърцето. Молиме Те за Анка, която е от Паркинсон. Молиме Те за Неджибе, Господи, ние се зарадвахме, че и ръката и краката й беха освободени миналата неделя, по-миналата. Но сега отново са се върнали болките, не знаеме причината. Молиме Те за Кристина, укроти духа и Господи, мир дай в дома на сестра Розалия. Молиме Те за Виолина от Брезник, изцери глезена и Господи, изцери крака й. Молиме Те за Рахила, която има коксартроза, изцери и помилва я. Молиме Те за Димчо от Сливен, който е болен от епилепсия, неговата сестра го представя. Господи, смили се за този човек Димчо, той и целият му дом са вярващи. Молиме Те за Красимир за работа, молиме Те за Ели за работа, молиме Те за Йонка, Ангел и Русица за работа, молиме Те за Наташа и Русица за работа, молиме Те за Николай и Лиляна за работа. Молиме Те за сестра Ани, сина и Павел. Господи, помилвай ги. Отново Павел се е заключил, както беше преди. И сега сестра Ани съжалява, че са ни напуснали, че са отклонили от нас.
Ние те молиме отново да го възстановиш и да го доведеш отново при нас, а и нея самата да свестат и да се опомнят. Милост за Елия и целищите видната жлеза и всички органи и системи в нейното тяло. Милост за Георги, болен от рак, за Йовчо, болен от рак, за Марин, болен от рак. Милост за тия човеци, Господи, помилвай ги, защо си много милостив и много жалостив. Смили се за тях, Господи, помилвай ги, слава Тебе. Молиме Те за Антуанета. Господи, цели и помилвай я. Сине да милост, мили се за нея, слава Тебе. Брати и сестри, в Господа благословено да бъде Господното име, моля ви в името на Исус да се помолим за моята майка Елка. Тя е от Перник, от 7 месеца има проблем с коляната става, няколко пъти влиза в болница. Моля Бог за спасение на безсмъртната й душа и за изцеление. Нека бъде Божията воля. Милост Господи за сестра Елка, милост за брата и сестри, молиме Те за Петър. Господи, молиме Те за нашия брат Петър, смили се за него, помилвай го Господи, освободи го Господи, слава Тебе. Сине Давидо, смали се за тия люди. Молиме Те, Исусе, дай ни благодат за говорене, за слушане, за изпълнение на Божието Слово. Защото не слушателите и не говорителите, а изпълнителите на Божието Слово ще бъдат при Теб. И ние всички до един искаме, Господи, когато си преминем от тая земя, да бъдем с Теб, при Теб, с Твоите свети и с Твоята църква. Слава да бъде името Ти, милост за Николай и Цецка, милост за Николай и Марта, милост за Николай и Галина. Молиме Те, Господи, и за тая сестра Галя, която е сама, самотна, болна, търси човек, който да живее при нея. Нека да се намери подходящ човек, слава да бъде името Ти, алилуя. Молиме Те за България, Господи, да се разрушат намеренията на хитреците и на ония, които искат да ограбят България и да ограбят населението на България. Разкривай делата им, разрушавай намеренията на коварните и на хитреците. Господи, спаси България, слава да бъде името Ти. На Тебе се надяваме, Исусе, от Тебе очакваме. Милост за България, Господи, смили се за страната ни и народа ни. Милост за България, Господи, милост за децата на България. Милост за тия, които са по болничните легла. Развързвай, освобождавай насилваните от дявола. Милост за това момче Димчо от Сливен. Развържи го този дявол, дух на епилепсия. Господи, помилвай го, слава да бъде името Ти. Милост, Господи, и за това събрание. Ето, надигат се сили, които искат да пречат. Ние Те молиме да укротиш всички ония, които са настръхнали сестра Ваня и дома й. Защити дъщеря й, опази я и цели я, развържи целия дом. Господи, Ти си защитник, баща на вдовици и сираци. Ние Те молиме да я защитиш и опазиш. Молиме Те и за сестра Стоянка, защити я. Молиме Те за Елеонора, Господи, помилвай я, учите й, цари, ушите й, за сестра Здравка, отпуши ушите й, благослови Димитър, благослови Яна и децата й. Господи, помилвай целия ни дом. Молиме Те, Господи, за брат Георги, Теменушка и трите им деца, Господи, благослови ги. И цари Петя, и цари ученцето, и цари крака, и Господи, смили се за Петя. Господи, помилвай и нашите роднини по плът. Братя, сестри, майки, бащи, жени, мъже,
деца, внуци, Господи, привлече ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти. Господи, смили се за страната ни и народа ни. Молим Ти за нашите сънародници, които се пръснаха по целия свят. Там, където са, молим Те, помагай им, Господи, и пази ги от сатана, от изкушението, от съблазните, от хитростите на лукавия. Помагай ми, води ги, Господи, да познаят Тебе, да намерят там истината, да намерят спасение на душите си и да се върнат, ако са отишли атеисти, да се върнат разколебани атеисти, да се върнат християни. Слава Тебе! Ти знаеш, че някои от тях са заминали в арабските страни при мюсюлмани, други в Израел, където и да са, бъди с тях и ръководи ги, молиме Те. За Даниел Исак, Господи, помилвай го, разбържи го, освободи го това момче, Господи, смили се за него, помогни му да се свести, упомни и вразуми жена му да се свести, Господи, да се опомни, да не погине душата й. Сине Давидов, смили се за брат Станко, смили се за църквата и тия сестри, които са се амбицирали там, няма да ходят на църква, ако трябва да се покриват или да се обличат като жени. Ние Те молиме, вразуми ги да се опомнат и да свестат, директно им говори, всички сънища, видения, откровения са Твои. Господи, говори им, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за младежите, които искат, без да се усещат, търсят развлечението в църквата и затова се опитват да превърнат църквите в дискотеки. Господи, предупреждавай ги, директно ги изобличавай и не допускай Божиите домове да се превръщат в за място за развлечение и забава, а да бъде място за поклонение, място за спасение на души, място за изцерение на болни, място за развързване и освобождаване на силваните от дявола и освобождаване от всяка немощ и болест у народа. Издигай мъже и жени, употребявай ги свещеници и пастири с сила на изцерение, с силата, която се намира в името на нашия Небесен Отец. И сега Те молиме, Отче Святи, праведни, според обещанието, дадено ми от Твой единороден и възлюблен Син, че в последно време ще изливаш Духа Си на всяка твар. Изливай Духа Си върху нас. Изливай Святия Си Дух. Ръководи ни, Господи, молиме Те. Също така за дарбите на Духа, за тълкования, за пророчества, за пророчески видения, откровения. Молиме Те, Господи, действай на това място и във всяка църква в България. Молиме Те за духовно пробуждане и съживление на нашия народ. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Наше някои видения. Казвай. Нали. Началото на молитвата, като се моли една тъсна на маргаритика. За народа, който е опашка, да вижда едно бягащо бездомно куче. Какво куче? Народа, който опашка, бягащо бездомно куче. А, бездомно. Да. Еми, като бездомни сме така. Защо? И защото не искаме да влеземе в Божия дом. Божия дом. Нали знаете? Където църквите са празни, там затворите и болниците са пълни. За българските управници, понеже тази седмица даже бях свидетел на едно събитие, да, което участваше български управник, виждам образа на Хитлер. Е, той малко...
граничоване. Възражда се една такава идеология, която шпит команди и не знам си какви други такива. Така. За болните от рак. Да. Значи, вижда, чува се сирена. За безработните. Виждам един селскостопански трактор. За елка. Един млад елен тича, дето е с проблема в коляното. Така. За Петър Чумалкия, тази песничка, която често ми се запява напоследък, аз имам чудна благодат, спасителна за мен. За жените, които са против църквата на град Танко, виждам един мъжки лъв. Какво значи мъжки лъв? Река е обикана, търси кого да погълни. За сестра ни, твоята сестра. Да. Много често спомена името на антихристите. На антихриста? На антихристите. А, антихристите. Ай, да не нарича някои хора антихристи без да са такива. Ще ти кажа, тя само се ядоса. Масоните. А босеки ти масони, бе. Те са антихристи. Има и други антихристи. За момчето от Сливен от епилепсия. Да. Чувам повече молитви. Той род не излиза, освен чрез молитва и пост. Преминават дните с бързина, ама не аз знам тук коя песен. Не дей тъгува, не плачи. Знае ли някой? Пяве си. Добре, айде Бог да пази България. Да изпееме. Започваме с... Бог да пази България, хора, вдигнете ръце. Бог да пази България, хора, молете се. Бог да пази България, хора, вдигнете ръце. България, хора, молете се. Не на кумири, на идоли, на живия Бог се боле.
Земяна. Бог да пази България, хора, вдигнете ръце. Бог да пази България, хора, молете се. Бог да пази България, хора, вдигнете ръце. Бог да пази България, хора, молете се. Срещу нашата църква тук на Булина Ливада е лъв. А за сестрите, които са в църквата на брат Танко, един голям агрегат и един вентилатор от агрегата се върти баба. Съжалявам за грешка. Еми, вие знаете кой е лъва. Беше на света,
недей такова не плачи, сълзите ти с любови, и нежно сам те води за ръка, приятеля ти, милия баща. Кажете на ти. 8-8. Чудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Мощ пречудна мощ, се кри в кръвта, над страст победа желаеш и ти. Пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Ялоснях да си искаш ни ти, мощ пречудна мощ, се кри в кръвта, чудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Желаеш ли ти, мощ пречудна мощ, всеки кръвта, Него да славиш, желаеш ли ти, пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта, на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Спираме с песните. Вие знаете, че по откровение разглеждаме Новия Завет от Матея 1 глава до Откровение 22. Малко нарушихме реда, за да си припомним конституцията на християните. Ще минем още един път тази конституция, защото сме я забравили или я не спазваме. Първа глава от Матея. Родословието на Исуса Христа, син на Давида, син на Авраама. Авраам роди Исаака, Исаак роди Якова, Яков роди Юда и братята му. Юда роди Фареса и Зара от Тамар. Фарес роди Есрона, Есрон роди Арама, Арам роди Аминадава, Аминадав роди Наасона, Наасон роди Салмона, Салмон роди Вооза от Рахав. Вооз роди Овида от Рут, Овид роди Есея, а Есей роди цар Давида, Давид роди
Соломона, от Уриевата жена Соломон роди Робоама, Робоам роди Авия, Авия роди Аса, Аса роди Йосафата, Йосафат роди Йоарама, Йоарам роди Озия, Озия роди Йотама, Йотам роди Ахаза, Ахаз роди Езекия, Езекия роди Манасия, Манасия роди Амона, Амон роди Йосия, а Йосия роди Ехония и братите му във времето на преселението в Вавилон. А след преселението в Вавилон Ехония роди Салатиила, Салатиил роди Зорововела, Зорововел роди Авиуда, Авиуд роди Елиакима, Елиаким роди Азора, Азор роди Садока, Садок роди Ахима, Ахим роди Елиуда, Елиуд роди Елеазара, Елеазар роди Матана, Матан роди Якова, а Яков роди Йосия, Йосифа, мъжа на Мария, от който се роди Исус, който се нарича Христос. И така всичките родове от Авраама до Давида са 14, от Давида до преселението в Вавилон 14 рода и от преселението в Вавилон до Христа 14 рода. А рождението на Исуса Христа биде така, след като бе изгодена майка му Мария за Йосифа, преди да се съединили, да бяха се съединили, тя се намери непразно от Светия Дух. А мъжът Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да я изложи, намисли да не пусне тайно. Но когато мислеше това, ето ангел от Господа му се яви на съня и каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото зачнатото в нея е от Светия Дух. Тя ще роди син, когато ще наречеш Исус, защото Той е, който ще спаси людите си от греховете им. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който казва: ето, девица ще зачени и ще роди син и ще го наречат Емануил, което значи Бог с нас. И тъй Йосиф, като стана от сън, стори както му заповяда ангел от Господа и взе жена си, но не я познаваше, докато тя роди първородния си син и нарече го Иисус. Амин. Боже да седне. Ако разгледаме внимателно родословието, ще видим, че тук в родословието на Исус има царе, има овчари и говедари, има вдовици, има вдовци, има и една жена, която е била пък блудница Раав. Има пророци, има няколко царе. Не знаем защо Господ е допуснал това, но аз предполагам, че това е така, за да може от всички родове и всички обществени слоеве в населението да има представители в родословието на Исус, за да не бъде отвърлен никой, защото до Исус евреите читаха, че те са избрания народ, а другите са псета, така ги наричаха, нали, животни. Но трябва да си признаем, че когато един човек не е осенен от Святия Дух, наистина животинското в него е по-силно. И то взима превес. Свети Йоанн Кронштадтски казва, че ако той, светецът, има 70% от мислите му идват от Бога, то поне 30% са от дявола. И лукавия се старае да ни превземе мислите, да превземе сърцата ни и да ни направи свой чада, както Бог иска да ни направи негови чада. И докато човека не се роди отгоре, чрез вода и дух, той си остава
един пътник към ада. Ще се върне в прастан от душата, къде отива. Като търсех някакъв, исках да видя времето оная вечер и ми попадна някакъв филм Чистилището. Много, много хубаво е направен, макар че ние не приемаме Чистилището, но там показаха какво представлява ада, една банда разбойници, беха хвърлени в една бездна, ама така хубаво са го направили, която летат надолу и падат в огненото езеро. Това е съдбата на ония, които не повярват, които не искат да повярват. А ония, които не искат да повярват, те неминуемо отиват към хула на Святия Дух. И тук в родословието и в раждането на Исус много хора са се спънали. Така се е спънал и Симеон на времето, когато е преписвал писанието и по-специално пророчеството на пророк Исаия. Ето, девица ще зачне и ще роди син. И той го е поправил и написал: жена ще зачне и ще роди син. И какво от това, че жена ще зачне и ще роди син? Това чудо ли е? Милиарди жени зачеват и раждат синове. Но чудото е това, че девица ще зачне и ще роди син. А антихристите, които не си дават сметка какво говорят, понякога точно тук, в тая първа глава, си затварят вратата за небето. Като твърдат, че нали, Дева Мария е заченала и нали, така са нагласили, че Йосиф да я вземе, да се ожени, за да не би да я убия с камъни и тя е заченала от някой друг мъж, а това е хула против Святия Дух. И хората, които това проповядат, се заблудат в ада. Защото това е неверие. Те не могат да си обяснят как е възможно. Как е възможно? Знаете ли, че в Италия, в корема на един мъж се намери дете, заченото. И не можаха да го обясняваха, че те са били близнаци, па зародиша не се е разбил, па не знам какво е станало. И какво е станало? Трудно ли е за Бога да направи каквото си иска? От тия камъни може ли да направи той човече? И може, същите елементи, които са в пръста, взима ги и прави човек. Защото е Бог, защото не е човек. Защото човеците сравняват Бога със себе си и си мислят, че те са като богове. И сега даже някои митрополити, даже някои пастири са си въобразили, че едва ли не те са богове. И те разсъждават, те колят, те бесят, те забраняват да се проповядва Евангелието, те забраняват да се полагат ръце за изцеление на болни и така нататък. И те са си въобразили и сравняват себе си със себе си и мислят, че Бог е нещо като тях. На времето разказваше един брат пастир, че били на екскурзия на Витоша и един атеист се развикал там и казал: къде си Боже, ела да се пребориме с тебе да видиш, аз ще те победа. И както зинал, една пчеличка влезнала в гърлото му, ужилила го, осали пчелали, надува му се гърлото и докато го свалят до княжево, той умрел. Той няма да се бори, ами само като те духнеш, станеш на прах. Защото ние нямаме представа какво значи Бог. Творец на Вселената. Творец на Вселената. И човека е създаден, за да бъде работник на Бога, съработник и да управлява Вселената. Не само Земята. Той каза Земята да я управлява, да я пази. Но лошото е, че човеците в България обработваха Земята, но не я пазиха. Сееха отгоре пестициди, колкото си искат. Само да има големи
добив, без да си дава сметка, че тая земя храни народа и тя трябва да се пази. И когато Бог е казал земята да се да почива, както човека почива, той знае какво е казал. Нали, както човека почива на седмия ден, така земята да почива на седмата година. И сега земята на България, Института Пушкаро твърдат, че е много окислена. Защо? Защото не е почивала 50 години. А тя трябва да почива, затова Бог прави така, че да почива сега 10-20 години даже. Така става. Така става. За човеците това е невъзможно, но за нас е възможно и ние вярваме, че точно така се е родил Спасителя. Така се е родил Сина на Бога, заченат от Святия Дух, от Божия Дух. Защото Бог е направил както утробата на жената, така е направил всичко това, което Той го е създал, нали, и ембриона, и всичко е Негово дело. И Той прави да се ражда човечеството. И ние сме свидетели на хора, които немаха по 10 години, по 15 години, немат деца, ходят по лекари, правят инвитро, не знам, нищо не става. Една молитва, отваря се отровата, зачева. Вие сигурно си спомняте, тук дойде една сестра от Хисара, беше обиколила България с свекървата си, поврачки, гледачки, лекари, баячки, нищо. Една молитва, помолихме се в Хисара и до, на следващата година тя го донесе тук. Ицко, Христов, ето го, това Господ ми даде. И сигурно знаете случая, че нейната свекърва и беше казала, ще видиш, що Петър Велев ще ви вземе апартамента. Той се е молил за, нали, да зачениш. Какво прави Господ? Елисавета? Вярвате ли го, че е така? А Сара? А Сара на 90 години. Как стана? Как стана, че Сара роди на 90 години? А Аврам на 100 години. Има ли нещо невъзможно за Бога? До това не се съмнявайте и на такива не участвайте в такива, които коштунстват с името на Исус Христовата майка и говорят хули против Святия Дух и тоя грях, за съжаление, няма да им се прости. Няма да им се прости. И така Исус е син на Давид, син на Авраам, син на този ден и два у нас едно момчени младеж. Той е Данаил Исак, се казва. И там му казвали, че Исак казва е под проклятие. Викам, как че е под проклятие, бе, човек? Ами Исак е благословен от Господа. Исак е благословен. Исак е един от прадедите на Исус. Авраам роди Исака, Исак роди Яков. И всичките тие описани в това родословие. На времето някой подарил едно евангелие на сестра ми и тя го вземала, отворила го и започнала да чете. Авраам роди Исак, Исак роди Яков, Яков роди Юда и братята му. Юда роди Фареса и Зара от Тамарит и тя каза, никого не познавам. Какво? Той роди, той он не роди. Затворила го и го мощнала там в библиотека. Но когато дойдоха изпитанията в живота й, когато внезапно нейният съпруг почина, както си е лежал, нали, той почиваше на обед, а след това отиваше. Такова беше работното време. И казал там на зеци, Мишо, викни ме в 2 часа да не закъснея за работа. И той отива там, бута го, но той заспал и преминал. И тогава тя отваря Библията
Новия Завет почва да чете и вижда, че не е само той роди, той оня роди оня, а това са думи на живот. И така се обърна към нашия Господ и Спасител. Затова не знаеме защо е дадено първо родословието. Може би и за такива човеци, които да се препъват. Какво ме интересува кой кого е родил? Ами, продължи да четеш натам. Продължавай втора, трета глава и така нататък. И така ние вярваме, че Исус Христос е роден от девица, която не познава мъж. Девица, която се е покорила на вестителя, на ангела, който й е казал: не бой се, ти ще родиш син и ще го наречат Емануил. Хората се спъват тук сега за това, че родословието тук е до Йосиф. Обаче трябва да ви кажа, че Яков, говорим за Матан. Матан е дядо на Йосиф, но Матан е дядо и на Дева Мария. Разбирате? Така че и по рода на Йосиф. Но евреите приемат в техното там родословие, че нали, евреите мислиха, че той е син на Йосиф. Но макар и да не е син на Йосиф, той е негов усиновител или обручник и в регистрите в еврейската там история е записан Исус на името на Йосиф. Все едно, че той го е усиновил. Той е негов обручник. Като усиновен. Но той род е също рода на Дева Мария. И те не са братовчеди, защото нейният баща Йоаким също не са имали деца, докато Йосиф, Яков и Йосиф е бил на възраст, докато Йоаким е бил на възраст, нали, който е син на Матан. И излиза така, че макар, че Йосиф е по-възрастен от Дева Мария, той и е като племенник, защото при него са си вървели нормално нещата, докато Йоаким е отишъл в пустината, вече на дълбока възраст, стар, няма деца, изплакал е там при овците и Господ му е говорил и му е казал, това не е записано в Евангелието, не бой се, женати ще зачене, женати Ана ще зачене, ще роди девицата, от която ще се роди Спасителя на човечеството. Спасителя на човеците. И тук се спъват много, даже е записано в Библията братята му, но те не са му братя. Яков, Йосия, Симон и Юда. А те са му братовчеди по линията на Йосиф. По линията на Йосиф. Но в така смисъл са му братовчеди, че майка му и Йосиф са роднини и така целият им род, те са от един род. Трябва да знаем, че и голяма част от апостолите са били също, те са били роднини. Вие знаете, че Йоан Кръстител също му е роднина. Дея Мария отиде при Елисавета. Нейна сродница. И когато майката на Исус поздрави Елисавета, тя се зарадва и пророкува, откъде ми е да дойде майката на моя Господ. А тя беше роднина и беше племеница. Неква
Защото Елисавета е възрастна, там нещата вижте какво е. Елисавета е възрастна, Дева Мария е млада. Нали, тя е била на 16-17 години. И тази възрастна жена казва, откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Кой говори от устата на Елисавета? Бог. Бог говори. И така Господ е движил. И сега ние казваме, децата нищо не разбират. Обаче Елисавета казва, че когато майката на Исус е проговорила, детето в утробата е заиграло радостно. Какво разбира детето в утробата на майката? Нищо не разбира. Ама е заиграло радостно. Защо? Защото Святия Дух го е докоснал. Святия Дух може ли да докосне едно пеленаче? Може. Може. Къде и бе гаичко? Когато го кръщаваш, ще е свещеник ви. Интересна работа, бе. Това дете вика, възприема, бе. Възприема, какво му говоря. Как е разбрал, че възприема? Не знам. Ние не си спомняме, когато сме били на една, на две години, на три години, какво възприемаме. Но това е тайна. И има много тайни в нашия живот. Както не сме могли да възприемаме тия неща, когато сме били в утробите на майките си, така не можем сега да приемем и това, което ще стане след като преминем от тая земя. Но като преминем, ще го видим как е. Както казва апостол Павел, сега виждаме мрачкаво, отчасти пророкуваме, а тогава ще видим както е и ние го вярваме, че е така. И не се колебаеме в това, че Исус е роден от девица и че е от рода на Давид. Не се е колебал и Юлиан Отстъпник, че Исус е роден от девица, защото е наредил да се издират всичките, целият род на Давид и да бъдат избити, за да не се роди Месията. А той се е родил преди 1000 години. А той търси, понеже евреите говорят, че нали, ще се роди, те продължават да вярват. И сега и днеска вярват, че ще се дойде Месия. Надяват се и там някои евреи отиват на стената на плача, слагат там бележки с пожелание Бог Яхова да, или Елохим да чуе молбите им, да изпълни желанието на сърцата им и питат, ще дойде ли скоро Мешиях? Некои от тях обаче питат, той ли беше, който беше дошъл или друг да чакаме? А трети вече са го приели и има доста християнски църкви в Израел. И православни, и католически, и евангелски църкви. За съжаление, след 9 септември България имала територия, място до мястото, където се е родил Исус Христос. И нашите управници са го продали. Продали са това място, което там е било българско. За съжаление. Но има руска църква, има гръцка църква, е българска няма в Йерусалим, но е могло да има. Явно наши сънародници са предвидели това, са искали, купили си там место да се направи българска църква близо до... Този, който държи ключа на храма, има българско потекло. Сегашния. Има българско потекло. Е, има българско потекло, ама много. Съобщиха. Да, добре. И така, искам да ви разкажа, че аз имах желание, ли като повярвах, да отида и да видя това място, където се е родил Господ Исус Христос. Но по това време беше невъзможно, защото българското правителство беше на страната на
Египет, на арабите, и тук се пишеха лъжи, колко лоши са евреите, тия еврейски империалисти, а малцина сигурно знаят, че тогава управляваше в Израел по време на войната Израелската работническа партия. Тогава по време на войната Израелската работническа партия управляваше страната. А Българската работническа партия пише, че те са империалисти, еврейски империалисти. И тогава дойде у нас една наша родина, баба Рада, и ми разказа по какъв начин, още като младо момиче, мечтаяла да отиде на Божи гроб, да стане хаджийка. И както седеше на стола до печката, аз бех седнал на леглото си, спомням и каза: Господи, аз искам да видя некое място, където Твоите очи са го гледали, когато си бил в плът тук на земята. Това ми беше молитвата. Бих желал да видя и мястото, където си се родил. И отидах на работа след няколко дни. Директорът ми извика и казва: веднага трябва да заминем за Египет, защото е станал голям гаф там в Египет. Тодор Живков е отишъл приятелско посещение на Ануар Садат и една държавна тайна. Казвам, че когато отидах в Египет, там египтяните казваха: абе, вие сте много рич мени, много богати хора, вика, Тодор Живков подари 150 ли беха, 120 хиляди долара подарък на Египет, и ние сега, поне сме 40 милиона, не 120 милиона, не хиляди, милиона, и сигурно ще дадат по 4-5 долара на всеки египтянин. Разбира се, тия 120 милиона трябваше да се върнат в България с памук, с петрол, с други неща, и така търговците работеха усилено, за да може да се създаде тая връзка между Египет и между другото, египтяни беха си купили и 7 мотокара, български мотокара, едни от завод 6 септември, други от Подем от Пловдив, които не работеха, защото те не беха изпробвани и беха изпратени там без да бъдат. По технологията трябва поне един час да бъдат изпробвани спирачки, хидравлики и така нататък. Те са качели дигнатата лица и ги пратили там. И ето сега тая немарливост на моите колеги стана причина аз да отида до Египет. Веднага Тодор Живков се обажда на министъра, министър началника на управлението, началника на управлението, директора на управлението на нашия дирок. Качихаме, закарахаме в Египет. Стоях там известно време, но като вземах картата на летището, прочетах място, където е живяло святото семейство. Господ ми показва, че ме праща за това там, в Египет, не заради електрокара. Обаче аз си казах: какво свято семейство в Египет? На Мохамед некоя роднина тук сигурно. Върнах се, пак ме пратиха там. И тогава един ден отидах да видя това свято място. Там имаше кинокамери, светкавици, фото, апарати, снимаха, вземах една брошурка, прочетаха и там пишеше в тая брошурка, описваха как Мойсей, Бог е извел чрез Мойсей израелския народ от Египет, как след това, нали, се е родил Божия син и Ирод е търсил душата му да го погуби, и Йосиф е получил откровение от Божия ангел да вземе детето,
и майка му да бягат в Египет. И там в Египет те са живяли 3 месеца и половина. И след това отново ангел му казва, вземи детето и майка му и се върни, защото ония, които търсеха душата на детето, измряха. И така аз разбрах, че Господ ме е пратил там, за да видя това място, където Исус, когато е бил детенце, още малко бебе, със своите очи е гледал това място. Изпълни ми Господ желанието. Искам да видя едно място, когато ти си бил тук в плът на земята, твоите очи са го гледали и аз видях това място. И тогава сънувах сън, че се намирам на брега на реката Нил. На брега на реката Нил. От дясната ми страна е пустиня. Вижда се дюните там. И по брега идва, отначало видях една бела точка, идва и накрая видях, че до мен дойде Господ Исус Христос, облечен в бели дрехи. Той ме гледаше строго и ми каза, прегради реката. Прегради реката. И аз си мисля, а реката Нил е по-голема от Дунав. Има да я преграждам, доде съм жив. И започнах да пърлям камъни, но започнах да града. Вземах един камък, то камъни там, пясък, вземах камък. Пърлих във водата, съм бурнал, обръщам се втори път, взимам още един камък. И като се обърнах, мост направен през реката. Иисус ми показа с ръка и ме поведе през моста. И така минахме през моста и се озовахме в Израел. Той ми показваше, че направи нещо, направи нещо. И аз се чудех какво да правя. Какво да правя, за да отида в Израел? И започнах да се моля. Господи, освободи Египет от духа на Антихриста и помогни да се помират, за да мога да отида до Израел. И 93-та година заминахме с брат Христо, брат Петко, сестра Райна и отидахме и видяхме това място, където Исус се е родил. Това място, където ангелите са се явили на овчарите, които те са едни хълмчета, такива хълмове, където пасат стадата им. И така, но какво видяхме там? Църквата, където е точно пещерата, където е била обор, всичко е позлатено. И там араби са влизали вътре в църквата с конете си и са откърпвали от стените парчета злато. И затова вратата е зазидана и тя е толкова ниска, за да не може да влезе кон вътре в църквата. И хората трябва да се навеждат, за да влезнат там. Какво прави човека да кърти? Но на мен ми направи впечатление. Защо трябва да позлатявате всичко? Защо трябва да трупате злато? Исус се роди в обор. Роди се при добитъка. Служиха го в яслите, където ядат сеното там, кравите и ослите. Защо Бог не можеше ли да направи Исус да се роди в един златен там дворец? Можеше, но той показва на хората, че човеците не трябва да ламтим към лукса и към златото. Не трябва. А той се смири, смири се, за да се роди в обора. За да може тия, които работят в обора и тия, които са в двореца и всичките да може да ги призове и да повярват в Него и да намерят спасение на душите си, защото
не е по волята на нашия небесен Отец да погине нито един човек. Това е волята на Бога. Но всички да дойдат до покаяние. Но човеците не искат да дойдат до покаяние. Всички човеци сме грешници и съгласно Словото Божие и закона ние сме осъдени. Всяка душа, която греши, ще умре. Не тяло, което греши. Душа, която греши, ще умре. Има ли някой от вас да не е сгрешил? И Бог праща сина си с едно послание и това е благовестието. Искате ли да бъдете помилвани? И ние казваме християните, искаме Господи, бъдете помилвани. А те сега, не искаме, не ни трябва да ни помилват. Ние сме си праведни, че какво сме сгрешили, да не съм убил човек. Убил си, писанието казва, ако мразиш брат си, ти си човекоубиец. Виждате какво става сега, какво правят там политиците. Омраза сеят. И те са убийци тия, които сеят омраза. Мрази това, мрази оня. Повтарям го това. На брат Цецо отидах на гости, той отиде до леля си и питам баща му. Абе, гледаш ли ги тия в Народно събрание? Той вика, бе, кво да ги гледам, бе, брат Петър, бе? Абе, кво да ги гледам, бе? Българи злобеят срещу българи. Имат ли акъл тия, бе? Ма там са се събрали такива човечи, че българи злобее срещу българи. Това ли трябва да бъде? Той човек е с основно образование. Той разбира, че това... Защо? Защото не искат да прочитат Евангелието. Дори планини да премествам, да върша големи чудеса. Ако любов немам, нищо не си. Нищо не си, братко и сестро, каквито и чудеса да вършиш, нищо не си, ако любов немаш. И това иска Господ, хората да се обичат, да си помагат. Не могат и да седнат там на една маса, дай да видим какво да направим за тия българи. Дай да видим и за това село, бе, загива България си отива. Дай да видим и за тая младеж какво да направим. Не, парите, още, още, милиони, милиарди. И какво като спечелиш милиарди? После тия милиарди ще бъдат. Ще свидетелстват срещу тебе. Ще свидетелстват срещу тебе. Панчо не се отнася за тебе. Той вика, като дойда на Булина Ливада и се чувствам виновен, че нали, има наследство от баща си. Ами наследство от родители, от баща и майка, няма проблем. То си е ваше това наследство. То си е ваше. Вие не го не крадете, не лъжете. Но това, което правят, защо го правят? Защо? Зъби и ногти да се държат там за тая власт, за да може да грабят. За това го правят. Го правят да лавери. И после, олене, какво стана? Помнете, повтараме тук и повтараме и ще повтараме. За всеки грах след това има последствия. Ние виждаме, като ходиме насам натам, нали, и като се разговориме, от тук, от там и се вижда какво става. Да не ми се сърди, ако е тук тая сестра, но имат цели им род, имат проблеми. Имат проблеми. Нали, с... Те не са виновни. Те не са виновни нищо. Но техният дядо е служил в гръцката армия и са му наредили да събере в едно село децата в двора на училището. И той ги събира двора на училището, в едно село, където са българи, където говорят българи и гръцката армия нареда да си избият децата. Да си избият децата. И той какво да прави? Това ли очаква? Да не говориме същото сега за Ататюрк, нали, понеже Ататюрк е бил влюбен на Мишо, зета на сестра ми в леля му. Тя е искала да се жени за българка, но баща й казал, какво? Не може. И го величаят до небесата. Ататюрк направил, нали, там много промени.
Но Ататюрк е наредил един гръцки град да бъде унищожен на територията на азиатския континент. Жени, деца, старци, до крак. Какво ще правят тия велики човеци в съдния ден? Какво ще правят? Величаят Наполеон. 8 милиона европейци загинали поради безумието на Наполеон. Да не говорим за другите. Сега, сигурно отличам се малко, но някой каза, кой ще го убие Бойко Борисов? Нали, за камъли, че ще го убият. Ами като кажеш, истината може да го убият. Ние чухме на Октомврийската революция, коя година беше, генерал Лебед каза, че по време на революцията, контрареволюцията и борбата с бандитизма, или как я наричаха нещо друго там? Кулаците. Моля? Кулаците в Съвестка Русия. 62 милиона граждани на Съветския съюз. И знаете какво стана с генерал Лебед? Самолетна катастрофа и загина. Случайно. Това е положение. Така че, а ние пък, християните обаче, трябва да говорим истината. Независимо какво ще се случи, защото Исус казва, не бойте се от тия, които убиват телото. Но ще ви кажа от кого да се боите. От оня, който като убие тялото, има власт да хвърли в огнения пъкъл. Има власт да хвърли. И тук искам, зачетах там една книга, църквата, Христовата църква. Не може една църква да бъде Христова, ако прави компромиси от Божието Слово и не иска да говори истината. Или говори лъжи. Тя не е Христова. Когато една църква говори лъжи, тя не е Христова. Защо? Какво пишете? Аз съм пътя и истината и живота. Църквата трябва да говори истината. Не може да говори така, става и иначе, става и така може, иначе може. Не може. Така както е Господ е казал, така може. И сега за църквата в Дупница, при брат Станко им казва на сестрите, добре, зимата, нали, беше студено, ходехте с панталони. Ами сега студено ли е? Студено ли е да ходите с панталони, жените? Тук пише, че жените трябва да се покривате главите, когато се молите или когато пророкувате. И те му казали, Станко, ние имаме друго убеждение. Какво ви е другото убеждение? Противно на Божието Слово. Противно на Божието Слово. Жена, която облича мъжка дреха, е мерзост пред лицето на Бога. Мъж, който се облича като жена, мерзост пред лицето на Бога. И тия гейове там се направили на жени. Гносота пред лицето на Бога. Това е истина. Ама ще ни съдат, ще ни дадат под съд. Ама да ни дават, пише в Библията. Мъж, който облича женски дрехи, и жена, която облича мъжки дрехи, са гнусни пред лицето на Господ. И защо е толкова трудно, когато жената се моли да си сложи покривало на главата? Какво толкова страшно ще стане? И аз понеже го говоря това, но съм го казвал, пак го повтарям. Един ден бех на спирката и се моля, но с шапка на главата. И като духна един ветър, като ми гръмна шапката и прати на 100 метра. Говориш на жените да си покрият кога се молят. И що се моли с шапка на главата? Той също. И аз разбрах. Господ държи на всяка своя дума. Не може с шапка на главата да влезеш Александър Невски и да конича да се моли с шапка. Влиза един майор с шапка и отива един младеж и му казва, другарю майор на времето, намирате се в Божия храм, мъжете свалят шапка пред Бога в Божия храм. Аз съм официално лице и няма да си свалят шапката. Щом няма да си свали шапката вън, майора се завърте кръгом и излезе из вратата. Няма да си свали шапка. Защо? Отинат. Защо? Защото не признаваш
Божието присъствие. Сега, дали ние сме чули, нали, от там, къде беше, и дякон Стефан говори, и апостол Павел говори, Бог не живее в ръкотворни храмове, където ние атиняни имаха някакви храмчета там, нали? И на той е Бог, но он е Бог и на един незнаен Бог. Но Исус казва, не Петър, бе, Исус, всичко в Божия храм се освещава от оня, който го обитал. Това е истина. Който го обитал. Ама само Александър Невски е Божи храм. И това е Божи храм. На всяко място, където двама и трима са събрани в Божието име, аз съм там посред тях. Аз съм там посред тях. Запомнете го това. Той е тука, между нас. И така, благодаря на Бога, че Бог чу моята немощна молитва и вижте, тя не е много дълга. Исус казва, когато се молите и искате нещо от Отца, не дейте говори много дълго и да повтаряте по 100 пъти, защото Той знае какво имате нужда. Господи, искам да видя едно место, където Ти си се родил, където Твоите очи са го гледали. И така Господ ме заведе да видя тия места. Искайте, искайте и Вие. Ама не имаме пари, ще се намерят пари. Баба Рада на 90 години нейния зет така е наредил Господ, че нейната дъщеря се опитала да спаси един избягал от затвора сръбски партизанин и с кучетата са ги намерили панали, ги арестували и Бухенвалд, от Бухенвалд идва вече победата, заминават за Америка двамата, а те тук са и отредили там година, месили се и нали, според там традицията и тя им се обажда, жива и здрава съм, заповядайте на гости и така баба Рада Бог изпълнил желанието и да отиде, да види мястото, където се е родил нашия Господ Исус Христос, когато е била вече на 90 години. А на мене Господ ми изпълни това желание малко по-млад. А и тук има по-млади, Господ може да изпълни желанието ви да видите мястото, където е лежал нашия Господ. Да видите мястото, където е бил погребан, да видите където е бил разпънат. Но там, където е бил разпънат, не може да видите, защото е заградено и се вижда отгоре, се качват по едни стълби и гледат там мястото, където е, защото от целия свят хората, като дойдат там, взимат земя и си носят, от Голгота си носят и са изровили там целия хълм и те са го заградили с железа, за да не изнасят земята от Йерусалим по целия свят. И да не е, защото тая земя тя какво става? Като муска и като талисман. Ако е точно там, където е капала кръвта на Исус, аз съм съгласен. Нали? Но от самия Голгота хълма, какво има да носим? И така Исус се роди в Витлеем и ние сме радостни и щастливи, че сме го намерили. Или по-право, че Той ни е призовал и ни е намерил. И ни е намерил. И да бъдем благодарни, защото по света е пълно с хора, които нямат никаква надежда и посягат на живота си, медиите мълчат. Какво казал той, какво казал он, кой кога напсувал това, медиите ще го чуете. Но мълчат, че в България всяка година се самоубиват над 1000 души. Толкова и загиват по шосетата и пътищата и още толкова се самоубиват. Твой човек може да посегне на живота си. Он, който е загубил всяка надежда. А ние имаме надежда не само за този живот, но и за бъдещия, а пък аз не само вярвам и се надявам, аз знам, знам като Тома, видях
че има живот, който е в едно друго измерение. Не в това измерение. В друго измерение е живот и този живот е вечен. И какво толкова се иска от човека? Да признае, че е грешен и да каже: помилвай ме, Господи! Помилвай ме! Толкова ли е страшно? Но ние знаем от нашите роднини как го усукват, как каме, не сега, аз не съм готов, ами по-късно, ами като остарея, ами не знам кога си. Помилвай ме, освободи ме! И виждаме, че тия, които не е освободил, живота става, макар и в трудни моменти, песен. Песен. Когато удраше градушката там в градината, аз застанах там на стълбите и почнах да пея. Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. Алилуя, жив си Господи! Хората реват, плачат, сълзи ронат. Еми, така е допуснал Господ. Защо? Защото когато го садиме, не се молиме. Когато го копаме, пак не се молиме. А на времето хората най-малко се молят. Застане на нивата, Господи, аз сея ти направи да израсне, да порасне. Простички хора, ама казват: Господи, аз сея, ама ти направи да порасне. Защото ако Господ не направи да израсне и да порасне, какво ще направиш като сееш? Нищо няма да стане. Аз сей там на асфалта да видим какво ще стане. Нищо. Същото е и с лекарите. Лекари вярващи казва: аз гипсирам крака, но Бог прави да зарасне. Не аз, аз само го гипсирам, а Бог прави да зарасне. Ние се молиме, ама Бог прави човека да оздравее. Добре. Вече се молихме за тия бележки, ще ги повторим още един път. Ще ги повторим още един път. Няма да ги чета. Хайде, това ще я прочетеме. Да се помолиме за Паулина, внучката. Не може нищо да работи, седи, лежи. Моля Господ да й помогне да започне работа ваша сестра. Амин. Моля Господ да ме изцери от болки, окованост и възпаление в ставите. Дискова херния в името на Исус. Иван също и от дискова херния. Възпаление. Да се помолиме за развързване на Павел, сестра Ани. Амин. Знаете, нали? Папката идва, че ставаше тук. Добре, ще се молиме за Николай, Кристина. И за мене. Да, за вас и за тебе. Кажи, кажи. Фосил. Кучето лай, не мога да се рема. От екипът, когато чек аз да се помолим за него, за статут за пътнец, делото е минало, ако само от екипът. От екипът косам. Екипът косам. Какво? А, какво стана там с жител? Това е делото му чак. А, още не. Не му. Да, но не. Добре. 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 За всички ученици и студенти, сега имат изпити,
Господ е на помощ. Да помолим за всички петровци и павловци. Да ни представяме, да се молим за покаяние на народ и управници. На народ и управници. Мен и други подобни на мен, Господ, да каже милост да ни прости греховете и да ни освободи от грабителите. Не за грабителите, а да ни освободи от тия грабителите. Да се храбат един друг, не нас. Да защити. Се смейте. Там пише така. Ще лъжат и сами ще бъдат лъгани. Как пише слово. А така е. Да се лъжат едни други. А не нас. Ще молим и за брат Петър. Има проблеми с простатата. И за всички други, които имат проблеми с простатата, брат Пламен се е прибрал от Франция, добре. И друго нещо. За защита на труда на ръцете ни. Да връщам това, което е благоугодно, а не да си губа времето да работи нещо, което не е благоугодно. Ами ви сега, брат Христов. Преди да почнеш да работиш, се моли и работата ще върви. Да, се моля. Права ограда там да пред Бога да не тъпчат работа, те чупат да, деца на товара да се чисти духа, аз не ги обвинявам, те са такива. Да товара да се чисти духа и прави удоволствие да трошат нещо. Аз пас за градът не пас трошат и ако трябва да го града, ако трябва да го става, Господ да бъде Боже се моли. Добре. За семейство. Да, за моето семейство и нещо не се чувствам добре в момента, отпаднала съм. А сега на Иван искам да му кажа, че така взима мерки, застави кости, че това е резултат от тия грипни епидемии. Това ми го каза една фармацевтка. Маса хора страдат, вика, от болки по ставите и по костите, а това е от грип, който са прекарали и той е мутирал и се е настанил по ставите, обаче това не се казва на хората. Затова съвета е, излизате сега през лятото, печете се на слънце, плувайте, ходете по планината, калявайте се. Ние сме свидетели, има маса хора с високо кръвно. И ние миналата година направихме няколко опита, кръвното се нормализира, като се натоварваме малко повече. Или пак намалиме яденето. И тук има и такива, които викат, да бе, слаби сме, ама пак високо кръвно. Движение. Живота е в движението. Залежиме ли се, идват болести. Да дадем слава на Бога. И ще продължим нашите размишления. Започвам разглеждането посланието на апостол Павел към филипяните. Ще прочета една част от глава първа. Павел и Тимотей, слуги Исус Христови, до всичките в Христа Исуса свети, които са в Филипи, заедно с епископите и дяконите. Благодат и мир да бъде на вас от Бога нашият Отец и от Господ Исус Христос. Благодаря на моя Бог. Всеки път, когато си спомням за вас, винаги във всяка моя молитва, като се моля за всички вас с радост. За вашето участие в делото на благовестието от първия ден дори до сега. Като съм уверен именно в това, че оня, който е почнал доброто дело във вас, ще го усъвършенства до деня на Исус Христос. И право е да мисля това за всички вас, понеже имам на сърце, тъй като вие всички сте съучастници с мен в благовестие, благодата, която в и както в оковите ми, тъй и в
защитата в утвърждаването на благовестието. Защото Бог ми свидетел, как ми ли е за вас. Всички ви, с милосърбие Исус Христово. И затова се моли, защото любовта ви да бъде все повече и повече изобилно просветена и всячески проницателна, за да изпитате нещата, които се различават, за да бъдете искрени и несподвижни в деня на Христос. В пълният изпълнени в плодовете на правдата, които са чрез Исус Христос, със слава и хвала на Бога. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Но най-вече ти благодарим за Господ Исус Христос, Той е възлюбен Син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпените. Той умре заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове престъпени, а възкръста за нашето оправдание, възнесе в слава и за новото вечно. И ти благодарим за Словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, Отче благи, ти със Святия Дух, да ни разкриваш Словото си, да го разбираме и онова, което разберем от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот, защото ни желаем да изпълняваме Твоята воля, а Твоята воля ти си ни дал чрез Твоето Слово. И затова ни ти се молим да ни изпълни със Святия си Дух, да ни дадеш силата на Духа си, мъдростта си, да всичко, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето име. Сега ти се моля, Боже благи, да погледнеш милостиво към всеки един от нас. Ти знаеш нашето състояние, ти познаваш всичко това, което е скрито в сърцата ни, но ти знаеш и нашите желания. Това ни купнем за Твоето царство. Ни желаем Твоята църква да бъде наистина светилник, който да разнася благата веса. А ни желаем да бъдем истинни Твои свидетели в този свят. Не само чрез Словото, но и чрез живота, което си ни дарил и си ни обсипал с Твоите непрестанни благодеяния и добрини. Молим си да ни дадеш мъдрост, то всичко това, което вършим в нашия живот, да бъде едно истинско свидетелство, че ти си ни извлекал от тинята на грехът, че ти си ни очистил чрез кръвта на своя възлюбен син, че ти си ни изпълни с силата и твоята благодат върху всеки един от нас, да можем да изпълняваме твоята поръчка, да свидетелстваме за Господ Исус Христос, защото ние живеем в нашата страна, която е невежа относно вярата в Господ Исус Христос, защото мнозина са заблуждавани, и тези, които са заблуждавани, заблуждават и другите и ги отклоняват от пътят на правдата и истината, като ни насочват човеците към Господ Исус Христос, а към всички други неща, които нямат нищо общо с вярата в Господ Исус Христос. И затова молите се, давай ни мъдрост, ръководи ни с Духът си, нашето говорене, нашата изява, да бъде за прослава на Господ Исус Христос и да изявяваме Твоята воля, а Твоята воля да повярва всеки човек, че Господ Исус Христос е Твоят възлюбен Син и умрял за греховете на всеки един човек, но и за неговите грехове, и че всеки един човек трябва да остави грехът, като се покая, изповяда греховете си пред Бога Отца и моли за прощение заради Господ Исус Христос, защото Господ Исус Христос понесе грехът на всеки един човек. И ние желаем тази истина, че благи, да бъде чута и да достигне до всеки един човек, който живее в нашата страна. Това е, което ти очакваш от всеки един от нас. И затова ни ти се водим да използваш всеки един, където да се набираме чрез Твоята благодат,
и нашия живот да бъде едно свидетелство. Но нито и се молим ти да действаш с Духът си, защото ние нищо не можем да направим. Но ти си всемогъщият Бог. Ти всичко можеш. И затова молим се, действи с Твоя Дух, излей този Дух на покаяние, да обхване целията наша страна, целият наш народ, да осъзнаем състоянието си като грешници, които са виновни пред Твоята правда, пред Твоята истина и пред Твоята любов. Защото ние сме люди, които са презирали и продължават да презират Твоето име. Злословим го. Използваме го за всичко, но не само за да изповядаме, че Той е нашия Бог. Отче Благи, моля ви се, излей този дух на покаяние, за да настъпи наистина освежителни времена за нашия народ. Ние се застъпваме за Него, Господи, защото това е Твоята воля. Ти казваш Словото си, да се молим един за друг. И ние вземем това окаяно положение. Това, което постига нашата страна, е резултат от грехът и непокаянието и постоянстване в злобата и нечестието. И затова ни се молим, действай с Духа си. Оживи сърцата на людей чрез изключението за грях, чрез Духът си и ги води към покаяние чрез Твоят Святи Дух. Отче Благи, благослови Твоят възлюбен Син и понесъл грехът и на нашия народ. Неговата кръв е все достатъчна за грехът на целия свят, защото тя е свят и с нищо не може да срави. И затова ние ти се молим да извиниш Твоята благост и Твоята милост. Отче Благи, благослови всеки един от нас. Ти знаеш състоянието ни. Молим ти се да благословиш болните, слабите и немощните. И ги оставим пред Твоя благодатен престол. Господи Исусе, прости своята прободена десница, докосни се до всеки един от нас. И от тази десница да потече тази кръв, да очисти греховете ни, да изцели телата ни и не ни съживи за нов живот, чрез Твоята благодат и истина. Благослови църквата си в нашата страна и на това място. Отче Благи, ти очакваш от църквата да стои, да бъде верен страж за истината. И това е нашето желание. Ние се нуждаем от Твоята благодат, от Твоята сила, от Твоето ръководство. И затова молите се, изпълвани с Духа си, ръководени, наставлявани и всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето. Благодарим Ти за всичко. Слава ни до Ти. Амин. Седнем. Коя глава Коринтияни беше това? Коринтияни кои? Първата глава, четвърт малко, от посланието на апостол Павел към Филипяни. Започваме разглеждането на Филипяните. Това е първата църква, основана в Европа, Филипи. Град Филипи, старото му име е Татус. Но той се промене, защото Филип Македонски, бащата на Александър Велики, го взема, украсява го и го нарича на своето име Филип. Днес има само руини, останки от него. Той е около на 16 км от пристанището Неаполин. И апостол Иван Лис Лука казва, че той е първият град в тази местност. Някои смятат, че като се тръгне от пристанището и се върви навътре в земята, това е първият град, който се среща. Но от друга страна, той не е само първ град, който се среща по пътя от морето към сушата, но той е град, който е пръв като столица на тази римска колония.
Този град е известен в историята и с една голяма битка, която става 42 години преди Рождество Христово, между военачалците от една страна представители на Римската република, защото до тази битка Рим е република и става битка между Октавиан и Антоний Брут и Касий. Именно Октавиан след това е първият император Октавиан Август и от тази година започва именно този голям обрат в Римската империя. Става империя с император. Апостолът Иоанн Слуга казва, че това е римска колония. А това ще рече, че това е град, в когото в неговите местност са главно населени и е населен от пенсионирани войници на римската войска. И понеже тези римски войници, те са римски граждани и като такива те са освободени от всички данци и налози на другите римляни, защото са именно такива войници, пенсионирани и са римляни с заслуги. С други думи, това е аристокрацията в града. В този провинциален град, вече наречен Римска колония, те са центърът на тази колония, която е Македония. И всички жители в този град имат тези права на римски граждани. Апостолът Павел, заедно със своите съдружници, съпътници, това е Тимотей, Лука и Сила, пристигат в Филипи през 52 година след Рождество Христово. Ако си спомняте дела на апостолите, 16 глава не се описва как става това предвиждане именно да се отиде до Филипи. Апостол Павел има съновидени, защото те се намират на Малоазийския брег в Троада, искат да проповядват там, но Господ казва, тук не е мястото за проповядване от вас. И му дава едно съновидение, че един македонец се явява на сън и му казва, ела и ни помоли. И Евангелист Лука каза, с това разбрахме, че Господ ни праща да отивам в Македония. И те заминават и пристигат в Филипи. Някои историци смятат, че Филипи е родното място на апостол Евангелист Лука. Защото в Филипи има специално медицинско училище. И Лука е завършил това училище, той е лекар. И той лично участва в тези движения към Филипи, заедно с своите сподвижници, апостол Павел, Сила, Тимотей и Филипи. Това е една четворка. И след като завърша работата в Филипи, историците приемат и всички са съгласни, евангелист и евангелист Лука остава в Филипи. Другите се заминават от Филипи, отиват надолу към Солун и Берия и стигат до Атина, но евангелист Лука е в Филипи. 6 години стои в Филипи. Той работи там, като е това един първият епископ в град Филипи. И тук е от голямо значение кой остава и кой наставлява вярващите.
В Филипи няма никакви уклони за някакви вмешателства на други учения. Това е единственото послание на апостол Павел, което не се говори, че има вмъкват и разни учители, и разни учения вътре. И това е голямото значение. Кой в начало наставлява църквата? И какъв е неговият характер? И ние виждаме, че Емерит Шлока е извършил много добра работа си като наставник на вярвалите в Филипи. Защото като четем дела на апостолите, ние виждаме, че онези описания, които прави Емерит Шлока за апостолите Павел, Сила в Берия, в Солон, в Атина, той липсва там. Говори в трето лице, че някой върши неща. Но след връщането на апостола от второто мисионерско пътуване, като пътува вече за Ерусалим през Македония, вече той е вътре, ние. Той вече лично участва. И така, град Филипи е мястото, където за първи път се проповядва благовестието в Европа. Първата жена, която е повярвала в Европа, това е Лидия. Търговка на морови плодове. Тя от Тиатир. Значи има представителство на градът в продажбата на морови плодове. И вижте връзката сега. В Филипи живеят така наречени аристократи, пенсионирани войници, които са римляни, ръководят всичко, а моровите плотове са за тези, които са управляващи. И тук вече има пазар за тези плотове. Кога апостолът се събира за първи път с вярващи жени вън от града, при една река. Това е характерно за селище, където има вярващи евреи и неевреи, когато няма къде да се събират. Те са извън града, намират някакво подходящо място, някое дърво, където да бъдат на сянка, и там провеждат събирането. Преди години ми разправяше един брат, беше от църквата в Баптистката църква в Осогово, но той произхожда от град Ихтима и там преди да се събират и да има направена синагога за евреите, те били вън от града, пак под едно дърво и там правили събирането. Именно нещо подобно е било тези вярващи жени, които се събирали в Филипи. И апостолите отиват там да се срещнат с тези вярващи. Кой повярва най-напред? Лидия. Как? Тя беше търговка. Значи затворила магазина и отишла да слуша Божието Слово. И ние виждаме, че точно това върши Бог. Той наблюдава сърцето на човеците. И евангелист казва, Господ отворил сърцето й да слуша Словото. Господ почва да действа. Но ако не беше там, нямаше да бъде. Значи означение какво е наклонността на нашето сърце, за какво отиваме в Божия дом. Да си покажем новите туалети, да се срещнем с хората, да видят какво сме, или да се разговаряме, или отиваме да слушаме Божието Слово. Значи трябва да си правим преценката, за какво отиваме в Божия дом. Ние отиваме в Божия дом да прославим Бога, да му се поклоним, не за друго,
ако отивате за друго, а не да се прослави Бог и да му дадеш хвала и да му се поклониш, значи губиш си само времето и смяташ, че вършиш нещо, а не получаваш нищо. Посланието апостол Павел пише от затвора, неговото първо затваряне в Рим през 62-а година. Посланието се носи от Епафродит. Той е в Рим, дошъл е на посещение на апостолът, защото църквата в Филипи, вижте какво казва апостолът, че вие сте съучастници с мене в благовестието. Още от началото те участват в благовестието. И не само участват, но и подпомагат благовестителите. Те разбират, че апостолът е в Рим, затворен. И взимат слежда пари и също някакви специални продукти, които се произвеждат само там в Филипи. И Епафродит отива на посещение в затвора в Рим. И той търси Павел. И казва точно това, и ме намери. И той е благодарен от това, което е доресъл Епафродит като подарък от църквата. И така, чрез този Епафродит апостолът изпраща вече посланието към църквата в Филипи. Посланието е отправено от Павел, Сила и Тимотей. Значи тези са били заедно с него. Ако четем внимателно, ще видим, че затворът в Рим или по-скоро онази стая, което апостол Павел е заел като стая под найем, като той живее, но арестува заедно с римския велик, е един своеобразен щаб на благовестието. Оттам се изпращат послания, оттам апостолът изпраща един, оттам изпраща Тихик, оттам изпраща Епафродит, оттам праща Тимотей до другите църкви и те се връщат и донасят известие и така, че се Епафродит, апостолът изпраща това послание до църквата и вижте адресирането на църквата. До всички свети, епископи и дякони. Това показва организацията, която има църквата. Искам да се спрем малко по-подробно. До всичките свети, епископи и дякони. В Ефесяните е дадено служението вътре с църквата. В 4 глава, 11 стих, апостолът избрява служението, което Бог дава вътре в църквата. Апостоли, пророци, учители, пастъри, благовестители, това е вътре в църквата. Но освен тези служения има организация вътре в църквата. Ако няма организация, което да опазва реда, работа е завършена. Именно това има апостол Павел. Когато четем дела на апостолите 14 глава, не виждам там, и след като им ръкоположиха на всяка църква презвитери, се върнаха в Антиохия. Един от сподвижниците на апостол Павел е бил много добър организатор. Знаете ли кой е това? Тит. И апостол Павел има именно това специално поръчение. Той знае неговите способности. Каза, за това те остави в Крит, за да довършиш недовършеното. Да поставиш във всяка църква епископи. Значи апостол Павел смята, че е завършена работа, което се върши в църквата чрез благовесието, когато има отговорник,
който отговаря за делото в тази църква. И затова в наше време има някой, който каза, че всички сме свещеници, каза, всички сме царе, няма нужда от епископи, няма нужда от презбитери, няма нужда от нищо, защото ние сме всички. Но това е криво разбиране на нещата. Това е онова, което апостол Петър казва, че Господ ни е направил царе и свещеници. Какво значи това? Царът е върховният управител в страната. Той е най-нагоре. И ние сме такива в този свят. Ние сме най-горе. Но сме свещеници всички. Защо? Защото всички имаме достъп до Божият престол. Няма посредник. Стария завет свещеника беше посредникът. Не може да пренесеш ти жертва. Свещеникът сте пъжене. Той е авторизиран от Бога. Той върши това. В Новия завет няма това нещо вече. Ние сме всички с достъп до Божият престол. Няма посредник. В името на Исуса ни заставаме пред Бога. Това е нашето свещенство. Но въпросът за свещенство като организация в църквата е съвсем различно нещо. И именно за това са тези различни имена. Пастири и епископи. На гръцки презвитер. И затова някои се смятат, че са презвитери, понеже и пастирите и епископите, те са пък нещо различно. Презвитер е малко по-друго нещо. Именно презвитер на български пастир и епископ. И ако искаш да се наречеш презвитер, значи искаш да използваш гръцката дума за пастир и епископ. Но служението е различно, но степента санът е еднакъв. Пастир или епископ няма значение. Той е един и същ. Обаче служението е различно и затова епископът е този, който е надзирател. Па значи епископ надзирател. Той надзирава всичко, какво се прави, контролира всичко, какво се прави в църквата, да няма изопачаване на благовестието. Той отговаря за това. И в църквата, в ФИИП вече какво има това? Значи няма един или двама. Каза до всичките епископи. Значи не един епископ, а много има, които се грижат за благовестието. Пастирът конкретно води служението. Той изяснява Божието Слово. И епископът го прави, но епископът има задължението да внимава този, който говори в Божието Слово, дали не изопачава Словото, дали не вмъква нещо вън. Той отговаря за това нещо. Именно за това се казва епископ, надзирател. Когато в един град има няколко църкви или и около градът има други църкви, всички имат проповедници там, епископи или пастири, но един ще отговаря за всичко, дали някой не провежда някакво учение, което не е съгласно Божието Слово. Неговата длъжност е това. Той ще обикаля навсякъде, ще види кой какво проповеда, какво проповеда. Той е епископ. И другото, третото служение, казва апостолът, дяконите. Дяконите са избрани специално люди, които се грижат първоначално и избрана за се грижат за правилно разпределение храната на вярващите в Йерусалим. Но не виждаме, че те се израстват и започват не само да се грижат за храната, но и същевременно да участват в благовестието и разпространяване на благовестието. Именно това е, което казва апостолът. Дякони, те са служители. Основно думата, значи служител на трапеза, който разнася храната. Обаче след това се развива служението. Имаме грижа за нуждите
на свети за сиромасите. Всеки един дякон в църквата трябва да знае материалното положение и каква е нуждата на всеки един, а му задължението. Но от друга страна вече имаме какво? Разнася се благовестието. И тук виждаме първият тъмачини, кой е? Дякон Стефан. Но той не само се грижи за нуждите, но и благовеста свидетелствува за Божието Слово. И има друго служение, което е като друг благовестител, това е Филип. Той е дякон. Но Филип същевременно и благовества. Така че онова служение, което има като задължение вътре в църквата, не ограничава да не благовестваш. Защото основната задача, която Господ даде на всеки един, защото това е на всеки един от нас, да свидетелстваме за Исуса. Те участват в подготовката на Господната вечеря. Те са загрижени да има тези хлябът и виното, да бъдат подготвени, за тях отговаря дяконите. Но нещо друго има, което в България не е известно. Име диакониси. Не само мъже, но и жени диакониси. Служителки. Това е една диакониса, знаете ли, в църквата, която споменава апостол Павел. Малко помните, да на апостолите. И когато апостол пише Павел, какво? Посланието към римите, знаете кога го носи посланието към римите? Сила. Диакониса, значи в църквата в Кенхрея. Това е град близо до Атина. Но тя там служи, в църквата в Кенхрея. Значи тя благовества. Се грижи за църквата. Служителка. Църквата в Кенхрея. Тя е диакониса. Но от друга страна, във всички църкви има диакониси, които се грижат наставляват жените, които са призвани и приемат благовестието. Те ги подготвят за кръщение и те извършат кръщението. Защото някои църкви кръщението е с потапене, а жената трябва да бъде с дрехи в една потапене и не е подходящо мъжете да бъдат при кръщаването на жените. И затова са тези диакониси са вършили тази служба. Както виждате, служението в църквата е съвсем огромно и има работа за всички. Аз си спомням тук в София, в Сашката, в нашата църква, Първа Евангелска, имаше една диакониса. Диакониса, сестра Парашкева. Тя беше и милосердна сестра, медицинска сестра. За да знаете, това е майката на певицата Елена Николай. И аз се познавах лично, но познавах и други, които работеха заедно с него. Една друга сестра, която участваше в тези посещаване на болни, това е за работа на диаконисите. Посещават болни, грижи се за тях, но не само ги посещават. Защото една от тези сестри, която придружаваше, Елена Николай беше едра, също и майка ми казва, ние сме от Голиатовите род. Влиза ми към при болната. Трябва да се почисти. Ама тя взима вика на ръцете си, пренася в другата стая, очиства стаята, изступват през мен, измеят, сготвят, ако трябва или да донесе нещо и след това вика седнем да благовестваме. Не само да е добър ден, много сте груби и почвам да говорим. Работиш онова, което трябва и е необходимо, а тя не може да го направи, а ти можеш да го направиш. Това е работа на диаконисите. И така апостол Павел вика, до всичките свети, епископи, пастири и дякони. Това е отправено, това благовестие и това послание. И апостолът започва с едно благодарение. Благодари на Бога за даващия Филип. Винаги, когато се моля вика, с радост ви споменавам в участието пред Бога, че вие сте участници в делото на благовестието. Бог да ни благослови. И ние да бъдем участници в делото на благовестието.
цялата църква, която съм участник в делото на благовестието. И оттам се разпространява благовестието надолу в цяла Гърция и в цяла Македония и завърви в цяла Европа. И ние сме резултат именно тези, които са благовествали това слово. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за словото, за тези истини, които ти ни разкрива чрез словото си. И ти се молим, че благи къде сте с святи си дух в нашите умове и сърце. И да гориш в сърцата ни този огън за служение, защото ти очакваш да бъдем верни твой служител. Защото ти очакваш от нас, нашето поколение, на людите, между които ние живеем, да чуят твоето слово. И затова ни призовем да действи с Духът си в сърцата на нас, но да действи с Духът си в сърцата на людите, които слушат твоето слово, да го оживяваш и да им откриваш истината, че Исус Христос е Спасителят на душите им, за прослава на твоето име. Амин. Сега, молим ли се задължите, не? Да. Тук бъде да прочете тези писа, какво има тук. Подкрепете ми за пълно физическо изцеление, брат Георги. За покаяние на моят син. Йордан Пепа, подкрепете ме в молитва за операция на крака на майка ми, Александра. Амин. Благослови операцията да мине благополучно, за покаяние и за работа на моят син Николай. Роси, да се помолим за Виктор, 10 годишно момче, за пълно изцеление на крачета. Амин. Така е тук. Слава на Бога. Молим се за дъщеря ми и тя е по-добре. Амин. Слава. Слава на Бога, но желая да се молим за пълна победа, за пълно изцеление, за покаяние и напълно да остави, да се остави в Божите ръце. Амин. Слава на Бога. Молихме се и за мен, че ми болеше гърба, но Бог премахна Бога. Благодаря на Бога. Слава на нашия верен Бог. За най-милостивият лекар. Вечна слава. Амин. Алелуя. Чухме и текста, който Бог апостол казва на филипяните. Онзи, който е започнал делото във вас, ще го доведе до съвършен край в неговия ден. Така че това, което Бог е започнал в нас, ще го доведе до съвършен край. Той не оставя нещата на половина. Има да вярваме това нещо. Това нека да се изправи. Отче святи, застанали сме пред Твоя благодатен престол, в името на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос. Отче благи, съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот и ти не одобряваш. Съжаляваме за нашите мисли, за нашите думи. Отучиме се от нашите дела и от всичко това, което е противно на Твоята воля. И ти се молим, че благи, да бъдеш милостив към всеки един от нас. И вярваме, че Твоят възлюбен Син умря на Голгофския кръст за греховете и престъпленията. И Той понесе в своето тяло, в всички свои рани, нашите болести. Затова не ти се молим сега,
да благословиш нуждите на любите си. И прочетахме тези бележки, че благи. Но преди те да се бъдат подписани, ние да ги прочитаем, ти ги знаеш, що тук ми си сърсеведеца. Ти казваш често самоправеца. Преди да се зароди мисъл в сърцето ми, ти я знаеш. Идваме с желание и с молба ти да прощаеш своята пробода на лесница, Господи Исусе, и да си докошен до всяко едно тяло, до всеки един от нас, до това, което е увредено в нашата тела, да го изцериш съвършено, да го възстановиш с твоето благо намерение, защото ти си изкупил телата ни на Голготския кръст, да бъдат храмове на свети. Затова ни се молим се Отче благи, чрез твоята благодат и чрез твоята милост, да дейш чрез сърцата ни със Святото Духа и да премахне всяка болест, всяка немощ. Тук излиза до всеки един от нас и онова, което е вредено в телата, от главата до петите, всичко, което е увредено, да бъде напълно възстановено, според твоето благо намерено, да изпълни сърцата ни с тази вяра, че ние наистина сме изстрани в храните на твоя възлюбен си и чрез тази вяра да добием твоята благоволение. Ти казваш, Господи Исусе, че за вярващите е всичко възможно. Но ти ни казваш още, че за Бога няма нищо невъзможно. Затова и ти се водим. Да възбориш вяра в сърцата му, че истина всичко е възможно за този, който вярва. А ние вярваме, че Исус понесе греховете им на Голготския кръст, но ние вярваме, че тази кръв бе пролята за нашите грехове чрез стопа ни. Ние вярваме, че тези рани, които понесе Господ Исус Христос, бяха и за нашето изцеление, и за възстановяване на всичко това, което е введено в телата ни. Затова ми ти се молим, Отче благи. Отговорът ни на нашата вера да бъде твоето съвършено изцеление на телата ни, на душите ни. Твоята благодат да ни изпълни с твоята благост, с твоята мир и с това чудно изцеление чрез вяра в Господ Исус Христос. Благодарим ти за всички. Ние стоим пред Тебе такива, каквито сме, Отче благи. Ние сме заставали пред Твоя благодатен престол в името на Твоята възлюбен Син. А Той ни казва, каквото и да поискате в Моя ще ви бъде. Ние искаме да възвръчим името на Твоя възлюбен Син в нашия живот, между нашия народ, като велик Бог, спасител на човешкото душа и изцелител на човешкото тяло. И това ти се молим, Отче благи, чрез твоята благодат и силата на Святия Дух, да се докоснеш до всеки, да го почувстваме сега, нежни пола, на твоята бачна любов, на твоята благост, на твоята милост и на това чудно изцеление, чрез твоят възлюбен Син. Благодарим ти за всички. Благодарим ти, Отче благи, че ти отговаряш на молитвите ни, че ни даваш твоята благодат, че ти ни възстановяваш според твоята милост, че ти ни изцеляваш за прослава на твоята. Благодарим ти за всичко. Слава ни за ти. И сега желаем, Отче благи, като твои синове и дъщери, да ти се помолим с тази молитва, с която е начал твой възлюбен Син. И като се обръщаме към теб, да ти казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята, хлябът наш насъщни,
дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не въвеждаме изключение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярваме в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, не се проведе, един от същия с Отца, и чрез когото всичко е само, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата, и си се въплати от Духа Святия, и Дева Мария, и стана човек, и прерасна за нас, пред Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден своя писанията, и се възнесе за небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има на края, и благодарението на Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и комуто се повалиме, и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който не е говорил чрез пророците, една свята, Селеска и Апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите, и живот в бъдещия век. Амин. Седне. Ако има нещо в бъдение, когато се молим за здраве на всички ни, а така чух тия няколко стихове. А Бог е силен да... А Бог иска да направи несравнимо повече, отколкото ние сами искаме да мислим. И то за добро, не за зло. Да не е бъднина и надежда. Понеже в него е да за всичките Божи обещания, колкото и много за са. Затова и чрез него амин, за Божията слава чрез нас. А има ли или няма? Ако няма, нека да се изправим да благодарим. За дрехи. Благодарим ти, Господи, че отново сме пред теб, пред който Твоето скромно същество, ти, който ни създаде, който ни роди, който ни пазиш от всяко зло, ти, който вършиш най-чудесните неща в живота, ти, който се докосваш и вършиш чудеса в живота. Тези люди, които са оставили своите дрехи тук пред теб с вяра, те вярват, че ще бъдат изцелени чрез Твоето чудесно число. Затова те молим, Господи, дай им сили да укрепят вярата и чрез тази своя вяра, надежда и любов, обичайки те, търсейки те, стремящи се към Тебе, да бъдат изцелени по един довършен начин. А на останалите хора им дава и още и още сили да продължават да се молят, да вярват и да искат от Тебе само най-доброто в името на Господ Исус Христос. Амин. Сила има във времето. Бог намира, който чрез кръвта ми единния вечен завет е възстигнал от мъртвите, преди пастър Бог, нашия Господ Исус.
да но ни усъвършенства всяко добро нещо, като действа в нас това, което отходим пред Него, чрез Исус Христос. Може да бъде слава Бога. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всичките нас, с духовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и в целия свят, сега и през вековете на Амин. Следващата събота ще има Господна вечер.